Я те снимам, аз какво ми се ли гавиш? Хайде. Дай да пръскам очите. Ще се усучиш, бе. Айде, стига. Айде, Таро, какво да те викате? Пускай ме, айде, искам да се разхождам, нямам ни пръскаш очите с нищо. Таро, това е сребърна вода, момчето ми, айде. Стой мирно. Така. Ела тук. Лигня. Седи се. Седи. Ела тук. Скрие се, ме погледна такъв. Дали го следи. Айде, Таро. Ела тук, дечко. Дечко. Ела да пръскам очите. Стой съм. Ела тук. Таро. Готово смешно. Хайде, Таро. Хайде. Хайде, Таро. Ставай от цветите. Мама ще ме види. Смачкахме на мама цветето. Заради Наталито подите. Лягате. И какво стана, като отпръснахме очите? Айде, ти. Айде, Чеза. Вика, махам се. Стига, сте ме лекували. Само да не ми ядеш кофта. Защото ще ядеш пердах.